Здравейте, хора! Много ви обичам. Какво правите? Аз току-що сега ще закусвам. Ще снимаме някой друг ден драма. Очакайте да затворя. И честно, снимаме всичките ми приятели драма. Ще кажа участниците. Аз, моята приятелка Краси, Лидия, ако не ги познавате, ще ви запозная в клипчето. Лято доближава да каже да. И примерно, не знам, ще видим там какво ще правиме. Драма трябва да е много по-дълга час, отколкото закуската ми не е просто така, това ми е за десерт. Между другото, сега пия мляко, аз най-обикновено пия чай, но и това става. Искам да ви кажа, че не ми обръщайте внимание на аутфита. Искам да съберем 100 000 абоната на моя канал. Много ви обичка всички, но тъй като има много малко хора, мързили ви просто. Какво ви е мързили, бе? Да. Упс, куклата ми пада за прически. Аз вече нямам кукла, освен ето това малко веченце, което ми е от малка детство. Не искам да си го фърлям, що път да си го фърлям. И да, допредих ви, ще има награди за победителите. Наградите са много яки. Но нека малко повече да съберем и чак тогава ще видим колко сме и чак тогава ще дадем наградата. Наградата е от Краси, мен и от Лидия. И трите ще ви дадем награди, особено ако сте много. И това е всичко от мен. Много ви обичам. Абонирайте се за канала, да спечелите гиловея и най-накрая мечта да станем 100 000 абоната. Така че моля